ride con un po' di truppe, con la mimica puoi diventare un altro. Ma due occhi che ti guardano così vicini e feri ti fanno scordare le parole, confondono i pensieri. Così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America. Ti volti e vedi la tua vita come da scia d'un'elica. Ma sì, è la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto, anzi si sentiva già felice e ricominciò il suo canto. Пътя на Йовчев към голямата гимнастика странно се преплитат и ред любопитни начинания. Той е истинска звезда в няколко епизода на японската телевизионна поредица Ninja Warriors. Участва в VIP Dance заедно с Тереза Маринова. Гастролира в различни гимнастически шоу-спектакли по света. След като два пъти печели наградата спортист на годината, през 2012 се появява на сцената като водещ на церемонията. Ами да, човек трябва да експериментира със себе си. Как иначе? Около всяко едно от тези начинания съм научил нещо ново и съм срещнал много интересни хора. Сочите хаптайм на 15秒 сгирито, зидоотекни коно йероу на боудо на канкак на хироматте. Жалко, че на финалната права не чух сигнала за старта и закъснях. Беше 5-6 часа сутринта и вече бях ужасно изморен. Атто, хаяк му 15秒 сгите, хирайте кита! Атто, корева насвенай, коно кайкяк! Едно единствено нещо мразя при тези начинания, да ми слагат пудър. Ha ha ha.
рекордно участие на спортисти от 201 национални олимпийски комитета. Рекордна е и телевизионната аудитория от почти 4 милиарда зрители. Двукратният световен шампион на земя и хълки и олимпийски бронзов медалист от Сидни, Йордан Йовчев, пристига с надеждата, че най-после може да се докосне и до олимпийското злато. Той е на 31 години. На това равнище конкуренцията е жестока и единствено можеш да я пребориш, ако си с класа над другите. Той играе непосредствено след представителя на домакините и разликата в качеството на изпълненията е повече от очевидна. Въпреки това, съдиите му присъждат оценка по-ниска с 12 хилядни, точно както в Атланта преди 8 години. Сребро вместо злато. Олимпийският шампион от Атланта Юри Кеки красноречиво показва пред телевизионните камери какво е мнението му. Показа на всички, че Йордан Йовчев е шампионът. Призна го кралят, който 96-та година спечели олимпийска титула. България никога няма да забрави този жест. Какво повече може да направи Фатина? Не знам наистина. Не знам дали можех повече. Аз никога няма да забравя как ме посрещнаха хората на летището в София при завръщането ми от Атина. Тяхната подкрепа беше и моя златен медал.